Привет, приятели и последователи в кулинарния канал YouTube Кухнята на Звездев. Лазаня. Това е много вкусно семейно ядене, любимо не само в цяла Италия, а и навсякъде по света. Толкова любимо, че може да видите мексиканска лазаня, която се прави с боб, с телешко, с царевица. Може да видите рибна лазаня с морски деликатеси. На територията на САЩ правят. Има и китайски лазани вече. Не знам как се изразявам, дали е добре, но и в Китай я правят с техните си подправки. Соев сос, звезден масон и така нататък. Най-любимата ми лазаня е тази с кайма. По-болонски. Или болонезе, както я наричат в пицариите. И колкото семейства в Болония и в Италия, толкова рецепти ще намерите. Започваме с приготвянето на така нареченото рагу. Рагуто всъщност е сместа от кайма, много ароматни зеленчуци. Едно е сигурно, че трябва да има кромит лук, целина и морков. И точно тези зеленчуци сега ще нарежа. Ето я и целината, която вече е нарязана. Загрявате зехтин или олио и слагате зеленчука за минута-две да се запържи. Щом се зачервят леко, да кажем, идва ред на виното и на каймата. Хубаво пивко вино, домашно, купено. Това, между другото, е Малбек, аржентински. Там много готвят лазаня. Аз там, между другото, за първи път видях това ястие, преди това не го знаех. И като видях една дама да прави тестото от брашно и яйца и да го разточи, в първи момент помислих, че прави къпа на баница. Къпа на баница. Там много правят лазаня. Изобщо всеки вид паста е много любим. Виното, казах, трябва да е хубаво, ароматно, това, което ви харесва. Няма такъв термин вино за готвене. Виното за готвене е това, което ви харесва. Ако е кисело, горчиво и неприятно, хвърляте. Ето сега заливам с една чашка от тази прекрасна напитка. Целта сега е алкохола да се изпари и да остане богат аромат, който съдържа виното. Всички тези нюанси на горски плодове ли ще бъдат, на кафе, какао, там, което описват сомелиерите, те си знаят. Така че изчаквам 30-40 секунди, минута, зависи от силата на котлона. Каква кайма да сложим? Традиционното рагу, по-болонски от кълцано говеждо месо. Рагуто се готви 2-3 часа, между другото, когато е с кълцано говеждо месо. Там казват бабите, слагате месото още сутринта с соса, с подправките и да си ври на много бавен огън, да стане крехко. Аз за случая използвам кайма, такава каквато има, свинско и телешко. Традиционната българска комбинация. Въпрос на избор. С агнешко само не съм я правил. И с телешка кайма, и с свинска, винаги става вкусно. Важното каймата също да е добра. Да не е смес от мазнина, соеви фибри и други неща, които слагат в каймата. Чисто смляно месо. Така виждате как се оплътнява соса, който вече се получава от виното, което означава, че слагам каймата и я бъркам, за да не стане на едри кюфтенца. Лазанията се прави продължително време. Не е трудна, но е времеемка. Иска време. Имате сос с кайма, рагу, както вече казах, и бял сос, бешамел. После редите и печете. Може би мусаката е малко по-лесна. Може би, но не винаги. И сега, когато вече месото побелее, трябва да сложа домати. Тук е въпроса какви. Може да сложите пресни домати, да ги настържите на ренде. Трябва дълго време да се варят. По-добрият вариант е да използвате консервирани домати. Ето ги тук. Смачкани, пасирани. В почти всеки магазин има така наречената пасата
от домати. Тоест само месестата част. Пюрирани, обелени. Аз правя следното. Слагам една консерва от 400 грама кълцани домати и 400 грама пасата. И е време да сложа телешки бульон. 200 мл. Сместа трябва да не е много гъста, защото сока, който имаме в тази смес, сготвя корите, тъй като аз ще ползвам сухи кори за лазаня. Каква е ролята на телешкия бульон? Естествено, че дава вкус. Това е ястие от времената, когато стопанката в Италия, домакинята, отива сутринта, взема кокали, взема месото и готви. Тъй като ястието е характерно повече за студеното време, има печка на дърва, както и в нашите домове, и на една тенджерка се слага бульон, вода, т.е. вода, кости, аромати и зеленчуци и сиври. И така, с този бульон италянката прави ризото, любимото ризото с всякакви комбинации, любимото първо ястие супа, минестра, минестроне, лазаня и сосовете за паста. Така че бульона може да откупче, може да си го направите. Сега ще посоля. Ако ползвате готов бульон, може да не се наложи да слагате сол, защото точно солта е консерванта в повечето бульони. Прочетете какво пише на опаковката и ще прецените дали това съответства на вашия режим на хранене. Защото има и хубави бульони, има и не толкова хубави. Да кажем качествени. Остана само към края да добавя риган. И това, което пропуснах, е честно, трябваше да го сложа в началото, но и сега ще го направя. Просто едно истинско рагу или сос болонезе без чесън няма да е същото. 10-15 минути. Толкова е достатъчно да поври. Не го оставям както италианците, час-два. И тогава ще подправя, както казах, с риган. Това, което обичам при правенето на лазаня е, че не скучая. Режа зеленчуци, задушавам, слагам месо, вино, домати. Докато този сос се вари, правя другия, белия, който е почти като бешамел. Така че веднага поръсвам с 2 супени лъжици брашно. Пшенично брашно. Енергично разбърквам и за да не стане на буци, веднага наливам ледено студено прясно мляко. Ако сложите топло мляко, тогава го сипвате бавно и бъркате. Специално в тази рецепта, дори соса да стане на буци, не е проблем, защото ще бъде скрит под сос от кайма и различни сирена. Така че спазвайте правилото. Получи се така наречения, не му помня термина, ру, какъв беше тъмен, светъл и така нататък. Важното е, че сега изсипвам цялото мляко, ето така. С много мляко се прави този бешамел. Бъркате енергично. Като кипне и започне да се сгъстява, посолявам, но не много, и добавям индийско орехче. Това са съставките за този бял сос за лазаня. Настъргвам индийско орехче. 2-3 щипки и малко сол. Един плътен бял сос. Сега има хора, които го правят много гъст като лепило. На мен не ми допада, аз обичам сочната лазаня. Нищо, което показвам, не е задължително. Всичко е с препоръчителен характер. Така както на нас ни харесва лазанята, така ви я показвам. И въобще не се съобразявам дали в Болония или в Сицилия или в Албания правя така. Тук правим в нашия дом по този начин. Тук имаме моцарела. Сега няма да си кривя душата, това е полската моцарела. Доста добра имитация, сполучлива, на ниска цена. Или кашкавал, ако искате, купете си тази, която е на топки. Лазанята става златна тогава. Само подсказвам. И пармезан за аромат. Започваме да редим. Щях да пропусна рига на последната съставка за рагуто. Всичко е готово. То вече също стана много ароматно и вкусно. Знаете ли коя е хитростта и тънкостта, която мога да ви подскажа, за да направите още по-вкусна лазаня? Може да си вземете бурканче песто дженовезе и да сложите 2-3 лъжици. Става вълшебно. Там има босиле, кедрово семе, пекорино, зехтин. Опитайте.
Няма да сбъркате. Песто ала дженовезе. На дъното слагам малко от белия сос. Първият и последния пласт са най-важни. На пазара има основно сушени кори за лазания, като те са два вида. Алуово, което означава паста с яйце, и обикновена паста, само с брашно и вода, по-скоро гриз и вода, както при спагетите. Редите. Това, че в момента корите не изпълват тавичката, не ви притеснява, както и мен, защото тази паста набъбва. Поема соса, поема подправките, съставките и става по-плътна. Сега, след като сложих първия ред кори, слагам от рагуто. Не много. Колкото сложите, толкова. Просто целта е горе-долу да нагласите нещата, така че за последния пласт да има и рагу и бешамел, за да не изгорят корите. Те трябва да се готвят в някакъв сос. Има и прясна паста, тя е доста по-скъпа, тя трябва да се вари, но тя по-рядко се намира. Тази най-разпространената сушената паста за лазаня. Следва втори ред кори, които сега редя по друг ъгъл, да го наречем. Ето така. Старая се да се припокриват частично. И отново слагам рагу. Няма правила, съм виждал много готвачи и домакини, които правят лазания. Някой на всеки ред слага бешамел. Аз бешамел го слагам в средата. Следователно, на дъното бешамел, в средата бешамел и отгоре. Накратко, за да е ясно. ...250 до 300 грама сирене моцарела. То ще се стопи. Ястието става калорично. Кори, рагу. Още два реда ми остават, за да завършим нашата прекрасна лазания. И последния ред – кори. Ей, тук ще сложа малко повече от корите, за да ги опозотворя. Айде така да го направим. Не е проблем. Все ще се изяде. Все е тесто. Като при пицата следва процеса. Първо сиренето, после сосовете. Ето този нож е много удобен за рязане на сирене моцарела. Ето така. Иначе, то знаете, доста меко, лепкаво е. И затова си купете и такъв нож, ако ползвате често такива меки сирена. И топеното българско сирене много лесно се реже с такъв нож. Ето. Не е нужно да бъдат плътно подредени парченцата сирене. То се стопява и в това е неговия чар. И облива добре корите. Цялото количество сос изсипвам сега. Накрая настъргвам от сиренето пармезан. По-евтиният вариант и също много добър е Грана Падано. Това е един и същи вид сирене, просто едното е по-малко зряло. Грана Падано зрее по-малко, отколкото пармезан и затова цената е малко по-ниска. Препоръчително да сложите. Това дава специфичен вкус на лазанията. Наистина много аромат има. Всеки, който го опитва поне веднъж, знае за какво иде реч. Ако нямате, не слагайте. Сложете малко кашкавал. И това е. Печем в средата на фурната. Тя е затоплена. Няма как в студена фурна да стане. На 180 градуса 40-45 минути. Изваждаме. 10 минути почивка, докато налеем виното и го декантираме. Трябва да има стил и вкус. Режем и си лягаме да постоим. Ето това е.
дългоочакваното ястие. 20-25 минути подготовка и 45 за изпичане минути. Това имам предвид. Казах, че по принцип около 10 минути се изчаква, защото сиренето е много меко. То се втвърдява и така по-лесно се реже на парчета. Обаче сега заради вас ще наруша собственото си правило, за да ви покажа и сърцевината. Как изглежда. Мисля, ето така да я нарежа на парчета. 1, 2, 3, 4 по 2, 8 порции лазаня. Усещам колко добре се изпекла. Ако ви хареса тази рецепта за лазаня, ще ви покажа и другите 4, които обожавам. Имам една с панак и сирене, мексиканската с боб, с шунка и кашкавал. Даже не знам дали ня харесвам повече от тази. По-болонски. Така, внимателно оформяме парчето, за да го извадя. И внимание! Лазаня. Ето я в чинията. И ще ви кажа един интересен момент. В моята любима Аржентина те я поднасят с хляб. Докато месото го ядат без хляб. Ние сме наобратно. И всеки път като кажат, искаш ли да си хапнеш франзела или нещо друго, казвам не. Сочна, ароматна, много гореща, с много червено вино. Направете това ядене в почивните си дни. Да си хапнете със семейството и после такава дрямка ви да я до следващия работен ден. Така ще пропуснете почивката с тази лазаня. Мама мия! Перфекто! Това е! Ако ми се доверите, аз съм доволен. Ще спечелите. Ако не ви допада, не е фатално. Разни хора, разни готвачи, разни вкусове. И фурната вече изключвам, защото днешната ни среща приключи. Ако искате още ястия от италианската кухня, аз ще ви ги покажа. Но аз имам едно отклонение от темата, защото аз съм я научил така, както я правят в Аржентина. Тоест, аз правя стария стил на италианската кухня, който е от преди 200 години. Тъй като, не знам дали знаете, в Аржентина над 60% от населението са италиански имигранти. И те в наши дни готвят по този начин, по който са готвили техните деди и баби. Толкова! Ариведерчи, довиждане!